Всичко започва с една мечта за по-добра общност. Гражданско участие. Пътят към по-добро бъдеще в община Нови пазар. Филмът представя историята на община Нови пазар и нейните жители, които се стремят към по-добро участие и влияние в местните политически процеси. Вижте как тази малка община се бори за развитие и усъвършенстване на своята общност. Гласът на жителите е сила, която движи общността напред. В този филм ще разгледаме начините, по които жителите на община Нови пазар се включват и влияят на процесите на развитие и вземане на решения. Проектът, описан в този филм, представлява уникална възможност за анализ и оценка на гражданското участие в местните политики за развитие. Граждани, предприемачи, неправителствен сектор и местната администрация обединиха усилията си, за да изследват настоящото състояние и да предложат подобрения. Набелязването на мероприятия, включващи различни социални групи, стимулира гражданите да се активизират. Това води до създаването на процедури, които насърчават гражданския контрол върху вземането и прилагането на решения. В община Нови пазар, както и в много други общности, се развива нещо специално. Тук гражданите и местните органи се обединяват, за да сътворят нов начин за управление и участие. Това е историята на създаването на партньорство, което промени начина, по който хората видяха градската и регионална политика. В резултат на усилията на общността, гражданското участие в местните и регионални политики започна да расте. Хората се включиха с желание и страст, желаейки да бъдат част от управлението на общината и областта си. Вижте как тази малка община се бори за развитие и усъвършенстване на своята общност.